аз дойдох за лятото от Хасково съм и тук да оперирам моста. Ма ти ли го оперираш? Аз го С оперирам това тук. копче? Да, тук цял ден свалям, дигам. А бакшиш дават ли? Да, някой дава, други не. Тия канадците не дават бакшиш. Ама тия американците дават. Да, и тук возиме се по реката, ловиме риба. И я да видим тук. Такива Това някой от тия лодки твоя ли? Още не съм си купил, ама надявам се. То Джош, Мол, тук ми познавам ги всичките. Викат ми хай, бай, дигам моста и така. Ма ти всяко лято ли идваш да дигаш Всяко лято тук, от 5 години, иначе съм студент в лесотехническия. И тук сега завършвам задочно. Имам математика да взимам, ама надявам се да не завърша. За да мога да идваш и други лета. А тук не можа ли си намериш някоя мейнчанка да се ожениш и да останеш, или? Не, ама те тук са опитнатни, те така. Гейове? Да. Ама аз мъже не харесвам. Ама ако се стигне до Ако там, взема да завърша, може и така. да се наложи. Може да се А наложи, значи, че ако се жениш за мъж, не мога да вземеш виза. Аз... Конгреса не го одобри Да, това. аз сенатор Лейхи от Нью Йорк има за законопроект, не минавам, аз се надявам да мина, като се ожена. Ти много си напред с политиката. Кога имаш време за такива работи? Чета тук местните новини, вестници. Как ти беше името? Стефан се казва. Стефан от Хасково. От Хасково, да. Много ми беше приятно, Стефан. Ако искаш да дигна моста, не виждам да идва лодка, ако ще изчакаме. Изчакайте. Айде, ще изчакаме, като пак ще те снимаме. Добре. Айде. Айде, всичко хубаво. Чао. Чао.